Здравейте, казвам се доктор Румен Велев. Аз съм заместник директор по медицинската дейност на втора специализирана акушеро-гинекологична болница. Сега заедно с Фемина Клуб ще поговорим за раждането с цезарово сечение. Цезаровото сечение е оперативен метод за раждане, който се практикува вече повече от 100 години. Напоследък в нашата страна тенденциите са за покачване на процента на цезаровото сечение. Така нареченият цезаризъм се увеличава. Причините за това са най-различни. Основно могат да се сведат обаче до няколко групи. Първата група, това е съществуването на все повече жени, които раждат след вече направено цезарово сечение. Съществуването на все повече групи бременни жени, които забременяват с помощта на новите репродуктивни методи, които имат обременена акушерска анамнеза и желаят да родят с цезарово сечение. Появата на една нова голяма група пациентки, които наистина желаят по желание да им бъде направено цезарово сечение. Все по-честото забременяване на жени над 35 години, което също е една относителна индикация за цезарово сечение, и в резултат на което процента за България започва да се движи от порядъка на около 30%. За нашата болница за миналата година този процент е 35%, което се счита, че е един доста висок процент. Какво представлява самата оперативна интервенция? Съществуват два метода, по които може да се прави цезарово сечение. По метода на Пфаненщил, или както ние вече му казваме класически метод, и по метода на Мис-Гаф-Ладах. Това е един нов метод, който се практикува в последните няколко години в България. В нашата болница се практикува последните 2 години. Като този метод се счита, че е малко по-щадящ за бременната, извършва се по-бързо, с по-малка травма върху тъканите и след това възстановяването на пациентите е доста по-бързо. Така или иначе, независимо от това по какъв метод се извършва цезаровото сечение, операцията по сложност се причислява към средносложните коремни операции. При тази операция имаме отваряне на коремната кухина и проникване в нея, след което се отваря по остър или тъп начин маточната кухина, екстрахира се плода, екстрахира се плацентата, след което поетапно се възстановяват отделните слоеве на коремната стена.